Предлагаме мозаика на общата ни дейност. Създание на литературни и други мостове във всички сфери на изкуството, науката, публицистиката и живота. Тук, на балканските простори и по-широко. Разбира се, това е само една малка част от пътя и създаденото през тези години. И най-важно, за напред да подаряваме мигове от живота си и на мост. Понеже, както казва именития сръбски белетрист и литературен критик Михайло Пантич в текста «България», който поместваме в този брой.